колко ще се вдигнете? 4, 8 точки, пляскайте. Айде за победителката от предния тур. О, много си критичен си. Вие двамата мазаги ще ви отнема това право да вдигате плана. Да, те играха на руски танци. 3, 4, 5, 7 точки за теб. Аплодисменти за теб сега и аз се поклоня. Вдигайте да видим. 3, 6, 8, 10 точки. Браво за теб. Боби? Боби, обратнички точки, браво! Я да видим. Вие тук нещо мъжка солидарност ми се струва, само за да се вдигате.